И здравейте, значи аз съм Хиробой и днес ще ви разведа с моя Skyblock в един странен сервер. Доста странен и повечето админи са качалки, честно да ви кажа. Добре. Ето толкова съм се развил, не е много, но просто да ви разведа. Теже е много малък. Така. Ще трябва да се килна. Добре. Сервер е доста прецакан, честно да кажа. Само да има хранително, като се спачава. И благодаря за всички 10 абоната, които ги събрат за толкова малко време. И какво да кажа? Много се радвам. Сега. Надявам се сега да не ми лаги. Толкова много. Просто като съм с модови много ми лаги. Странно защо. Ето шугарфиле тук. Фермата за кактуси. Странно защо ще съм. Не знам, не замерам. Замерам. Да не правя това. Така. Сега... Не знам какво ще правя. Питай хоста. Аз си умня. Питай хоста. Какво ще правя? Дяза. Така малко саплинги. Така. Тук ще оставим. Не знам. Ще запушим носа. Ако се чувам гадно, съжалявам. Добре, мисля това да клипа, знам, че е много малък. И просто само ще ви да разведа, така да се каже, в моя Skyblock. Надявам се клипа да ви е харесал. Дайте по един лайк и това беше от мен.